Здравейте на всички! Темелко Темелков, Владо Карамазов, Синтези срещи. Много ми е приятно. И на мен е много приятно. Ние имаме страхотния късмет да почнем нещо съвсем ново тази година с една голяма звезда, която е за сега голяма звезда в киното и театъра и предстои да стане грамадна звезда в фотографията, нали? Ще видим. Ама може ти за мен малко ми е неудобно пред тебе. Защо? Да говорим, ами ти си един така от много добрите български фотографи, аз съм някаква тук новоизгряваща фотограф, плюс това аз не съм и професионалист, така че малко ми е неудобно. Да кажем, че съм си актьор, който в свободното време снима. Виж, има страхотни актьори, които са страхотни фотографи. Примерно Джеф Бриджис, Брат Пит снима, много хора между другото, които са е, да, големи не са, звезди, кой знае колко. Снимат да, и снимат много верно, неща. Така е. Лени Кравиц не е актьор, но има, не знам дали успя да видиш изложбата му в България. Да, и също този Брайан Адам снима много добре. Точно така. Да. И той списък е дълъг, но ние сега ще седим в България. Аз съм супер щастлив, че мога да си говоря с тебе за фотография, защото ми е интересно за мен лично фотографията е любов, хоби, удоволствие, нещо, което харесвам да правя и после е работа, от която може и да се изкарват пари. И струва ми се, че и за тебе е нещо такова. Да, по-скоро хоби. Много в момента го държа, не искам да изкарвам пари от фотография, защото е някаква територия, в която може би аз много време съм искал да имам някаква моя си територия, в която аз да творя и да показвам някакви мои мисли и някакво усещане за този свят. И мисля, че фотографията в момента е някаква сцена, в която това го правя и не искам това да бъде с парите. Аз си печела пари от моята си професия и аз абсолютно всичко, от което печела от моята си професия, го харча за хобито, ама то това винаги е било, защото аз съм някакъв такъв идиот, занимавам се с какви ли не глупости, винаги искам така да стигна до края. Мотори карам, обикалям, така да, и всичко влагам в хобитата, за те последните 3-4 години всичко влагам в фотографията. Предполагам, там е най-добро пространство за вложение. Мотори... Абе, моторите бяха също много сериозна дупка, бездънна, която нямаше запълване. Сега малко спрях, защото закъсах с кръста, някой път ми помогна нещо да ми прецаха кръста, за да мога малко да поспра с моторите, но си ги имам, поддържам ги и така, но сега фотографията е доста по някакси позитивна и по-лека и не е толкова рискова. Това е супер. Знаеш, много съм любопитен как почна да снимаш. Мене като хода по интервюта винаги с това да, подплащат. Как стигна? Да, ами то... Как стигнах то? Малко хората около мене знаят, че аз винаги съм снимал. Ама каква съм снимал? С някакви сапонерки и с такива неща. Въпрос, че винаги си имал много сериозно отношение към фотографията. Да не говорим, че последните 20 години мен са ме снимали. И всъщност брутално количество фотосесии. За списания много се снимаше, когато аз бях млада звезда. Всяко едно интервю, имаше много списания и всяко едно интервю се правеше отделна фотосесия. Много реклами се снимаха. И всъщност 20 години са ме снимали и на мене цялото това снимане ми беше приятно, готино, интересно. Винаги съм гледал с какво снимат, осветлението как редат. После пък в киното всичките те операторството, майсторството винаги ми било най-интересно. Как редат за нула време осветление, бленди-менди, обективи, мятане. И всъщност аз 20 години съм в това. И спомням си, че ние бяхме доста зле финансово първите години като актьори в академията и след това като завършваме, мизерията е тотална. Но винаги аз си купувах последния модел сапонерчица. Примерно някакво олимпусче, което влиза 10 метра под вода. Бам си го сигурно. Винаги съм ги предсакал и винаги съм плакал след това, защото аз много си паза така техниката. Си спомням. И това винаги е било. Просто никога съм нямал време. Искал съм го. Аз хода с едни такива бележки, какво да направя, днеска да купа на кучета храна, не знам какво. И винаги на тези бележки, 15 години, ми беше да науча фотошоп. И да науча фотошоп, викам това как се учи. И всеки път като тръгна, ми се струваше някаква зверска бездна, от което това, викам това трябва много време, аз нямам такова време. И тази пандемия някакси ми даде това време. Добре, кажи ми, защо снимаш и защо снимаш, какво те вдъхновява, нали? Какво те кара да снимаш? Най-вече, то е малко по-малко съдбовно е при мене, защото аз
преминах през един много тежък житейски няколко години, житейска промяна. Скарах се с много хора, които ми бяха най-близките и така. И дойде един момент, в който и моята професия като актьор много започна да ми тежи, взаимоотношенията вътре в нея. Не театъра, не снимането, просто взаимоотношенията. И дойде един такъв момент, в който аз си казах, че трябва да направя нещо различно и да някакси да сложа някаква много сериозна граница на предишен живот и началото на някакъв нов живот. И с нови хора, с ново занимание. И много се чудих какво е това. То период беше някъде към 2 години и беше доста тегъв, защото ме беше много шубе какво ще стане. Така да прекратиш взаимоотношения с много хора не е много лесно. И точно тогава ние снимахме Дяволското гърло в Смолян и режисьор на този сериал е Павката Веснаков, който е един от така много запален фотограф. И по цял ден с него, като се започна с тези фотоапарати, дай това. Аз тогава имах едно нещо, което си ми е толкова скъпо и толкова хубаво едно апарат, че си бях купил, което една година преди това започнах да снимам с него, защото с Захари Бахаров и Юлиан Вергов имахме една компания, която правихме някакви наши проекти. И аз заснемах цялото това нещо и направих един албум. Просто някакви такива глупости винаги са ме вдъхновявали. Те са жестока досада го правеха това нещо, да снимаме прилно на всички табели на градовете. И всеки път аз ги карах и всеки път те просто искаха вече да умрат с тези табели. Но аз си казах, че това е някаква много готина серия, която и мен винаги мисленето било в тази посока. И след като стана тази цялата промяна, изведнъж фотографията се оказа нещото, към което аз някакси приплъзнах. И то защото видях, че е много сходна с моята професия. Оставаме техническата част, която, нали, всеки, който иска, може да научи. Това просто е въпрос на желание. Въпрос, че аз там видях една ниша, започнах да привиждам някакви образи от тези 20 години, от драматургични образи на всичко, което съм чел, на всичко, което съм преминал като актьор. И започнах да ги виждам, ама в хора, в очите на хората, в места. И това започна жестоко много да ми хареса и малко по малко аз тръгнах в някаква посока, която ме изкара от този 20 годишен балон, в който също съм живял. А то 20 годишен балон беше на едно общество, много затворено, без да знам какво се случва около мене. Изведнъж аз видях, че в реалния живот е много хубаво и мога да срещна много, много интересни хора. И всъщност така тръгна цялата работа, така тръгнах да търся баба ми, да търся дядо ми, да търся в очите на хората, да търся някакви места, които аз, изведнъж аз започнах, аз сега, в последните 3 години, аз опознах България, което е невероятно. Това благодарение на фотографията. Абсолютно благодарение на фотографията. Тя те кара да ходиш, а не защото ходиш, снимаш. Не. Тя ме кара да ходя и започвам по картата, къде не съм ходил, в тези села не съм ходил, бам, джипа и заминавам в тия села. И вече самото неизвестно много започна да ми хареса. Какво ще видя там? То винаги се стига до хора и до някакви невероятни неща. Стига. Аз дори не искам да го... Защото, примерно, тръгвам до еди какво си място, някаква мъгла му отвежда до някакъв човек, то човек звъни телефон на някакъв шеф, оттам аз съм Влао Кармон, отивам при шефа, оттам съм в мината, от мината съм на новогодишната вечер на миньорите. И ето това нещо преди никога не е могло. Ама какво да ми се случи това? Ако някой преди години ми беше казал това, просто нямаше да... Изобщо нямаше да повярвам, съвсем друг ми беше живота. И знаеш, се отворих и това ми стана адски интересно. И така, и понеже аз имам и такъв състезателен характер, с тия конкурси се започна всичко, и защото аз започнах да търся. Аз не съм фотограф, не съм в това общество, не съм го учил това нещо. Какъв е метода аз да се развивам? Защото аз искам да се развивам, аз не искам да седа на едно място. Искам да стана добър в това и да се развивам. И изведнъж прозрях, че това е... конкурсите ще ми помогнат за това нещо. Различните редактори, фоторедактори, различните жури, което оценява тези снимки на всеки голям конкурс е различно. Всеки един конкурс търси определена стилистика, определена посока. И аз започнах с гледане да се уча на различните стилове, на различните течения в фотографията, само от гледане. Което това също много ми е помогнало от актьорското майсторство. Там много ни учиха да гледаме и да работи много въображението.
И всъщност с гледане в момента такива неща правя, просто невероятни. Аз седа, смея се и рева в нас от кеф, защото примерно съм си начертал един план преди година и изведнъж това нещо съществява. И аз направо не мога да повярвам. Викам, гледай какво гадно кученце съм. И всъщност аз е това забелязвам много, в момента се самоанализирам като човек, какъв тип човек съм. Защото през годините на актьорското майсторство аз съм ги дразнал много хората. Точно е с това, че като захапа, съм малко като питбул, не спирам. И там също много така бързо се реализираха някакви неща в театъра. Моментално след Вити с мен ме назначиха като актьор в Народния театър, сред най-големите имена на България. И изведнъж сега се виждам, че съм по същия начин. Така драпам много сериозно в някаква посока. Сериозна конкуренция. Трябва да се внимава с тебе. По-скоро всичко го правя за мен си, защото не искам. Мен, между другото, ми е много удобно от... Но удобно ми е действително от хора като вас и винаги се опитвам някакси така да насоча вниманието към хората, които се занимават с фотограф много и с професионални фотографи. И много искам в тази страна някакси да се оцени фотографията и действително тя да вземе местото, което заслужава. Защото в България фотографията не е много оценена. Смятат, че е лесно, а то всъщност изобщо не е лесно. Напротив, много е трудно. И много искам хората да го разберат. Това е супер. Аз като говорим за фотографи професионални, съм любопитен. Има ли, кои са те, които ти влияят и ти харесват и те карат да правиш неща? Имаш ли си такива... Не е нужно да цитираш българи или чужденци, просто интересно да. Има ли... Знаеш какво? Инстаграм много ми помогна, защото е много бързо нещо, в което можеш да напипаш посоката, която на тебе ти харесва като вкус. От фотографии, всякакви, световни, български, всякакви. Изведнъж ти, когато... това също достигнах до него. Трудно, но достигнах. Изведнъж аз така разчистих целия Инстаграм и фотографския и започнах да следвам хора, които харесвам като стилистика. И когато всеки ден ти отделяш там някакво време на гледане, окото започва да ти свиква към дадени цветове, към гами, към начин на обработка. И си казах, аз сега, поне се самоанализирам, аз ги знам етапите, които минавам. Примерно, по едно време бях в Родопите в едно село и си заспах, легнах си вечерта и казах, сега, снимките са ми адски тъпи и аз го осъзнавам. Само обаче трябва да разбера защо са ми тъпи. И станах на един лист и започнах да пиша всичките неща, които ми хрумват, като се опитвам да се отстрана от собственото си преживяване, когато съм ги правил тези снимки. И започнах да правя списък, защо моите снимки са тъпи. И всъщност аз написах един много голям списък на това, на всички лоши качества, които виждам. И си казах, така, това е супер. Аз го набелязах. Сега, утре сутринта ставам и аз ще поставя нов етап в фотографията. Това е страшно. И всъщност аз станах в 5 часа сутринта в това село и поставих нов етап в фотографията и едната снимка, която направих, имаше много сериозна реализация. И тя някъде по-шеви ще кажа като ги такова. И всъщност аз си казах, да, значи това е пътя, аз трябва да самоанализирам постоянно и да търся начините. В обработката беше същото. Викам, как се обработват тези снимки? Аз изобщо не знам откъде започна. Ама действително изобщо не знам откъде започна. И си викам, аз трябва да направя нещо, което е свързано с мене. Аз съм актьор и всичко трябва да е нещо такова. Трябва да има някаква атмосфера, някаква история. И знаеш, много бързо разбрах, че аз започнах да ме забелязват в посветовите конкурси заради историята в снимката. И си казах, ми да, разбира се, то хубави снимки хиляди. Те в един конкурс, те са само професионалисти. Те гледат 10 хиляди супер хубави снимки. Как да отделят примерно 3? Ами те, които ще ги фанат някакси емоционално. Нещо, което ще запомнат и на другия ден пак ще се сетат за нея. А какво ще се сетат за нея? Ами някаква емоция трябва да има снимката и някаква история. Иначе няма как. С пейзаж как да те забележат? Те има хиляди пейзажи. И започнах много сериозно да се ровя в моите мисли, в моето въображение, в всичко това, което съм. И така започнах и си изчистих някакъв стил и в обработката, и в това, което искам да направя. И сега в момента ми е много любопитно, защото аз правя две неща. Едното е да ходя и да ловувам като някакъв ястреб из родопските села,
което е много изморително, много интересно, но в един ден момент аз много се потиснах от това, защото си казах, е, гад, аз съм някакъв плагиат, брач. Ход тук, осветлението някой ми го направил природата, имам късмет, че срещнах този човек, че той ми се нави да го снимам. Викам, това е много тъпо. Викам, що аз не го организирам сам цялата тая работа. Да видя па дали мога, като осветление, като история, като всичко. И си викам, добре, кой са, как така, и започвам си рова, защото викам, трябва са хора, които аз харесвам и да имат история. И първият беше един каскадьор, Жорката, който ми беше супер странно, викам, то човек, ако му особа по телефона да му кажа, бе, Жоро, да ти снима, ти съгласен, и викам, той според мен ще кажа, то бе от тук, бе, да се не знае, малумника ще ме снима, жаден съм, разбиеш, и много дълго време това ми беше в съзнанието, че абсурд то се навие, а пък аз му знаех малко историята и той е много интересен като човек, и изведнъж го видях аз на снимки, съвсем случайно бях там на снимки, една продукция на Евтим Милошев, който ме викна да го снимам, защото сме приятели. И ме побърка и аз му казах, че няма да го снимам и че това са пълни глупости. Аз съм тук Чичо Манчо да ходи да снима. Но се завлеках. А той насил ме накара. И гледам Жорката там. Така. Чик-чик-чик-чик. Бях с един дълъг обектив. Викам, да бе, то става, действително го снимам. Викам, то става за това, за това, за. И отидах при него, ни в ръка, викам, абе, Жоре, мога тук малко да те снимам, па ако ти ставам снимките за Инстаграм, си слой за ковърче, мовърче. И той го подава, снимай ме. И знаеш, те, аз успях да направя на ден много хихни. Той беше много. И оттам, като се започна с Жоро, Жоро, имам идея, айде казвай кога. Той е директно, багажници, дрехи, глупости на търкета, връзва ми се, дърт човек ми се връзва на къла и много приятни неща правиме. И много започна да се радвам, че с тези снимки аз започна да спечелям много големи конкурси, което се оказа, че не е само някаква си моя приумица, че хората разпознават това, което организирам. И вече преминах към, приплъзнах към доста по-дръстични неща, от които. Също се радвам на фотографията, че радвам се, че някакси откривам нови хора, разбираш, и никой нямаше да ги открия тия хора. Дори хора, които са били около мен цял живот. Примерно Сашерска, историята, Наско, той няма да го гледа, той е в Пловдив, професор Атанас Атанасов. Еми, това е човек, който аз 20 години, ние сме, той е много по-голям от мене, но първото ми самостоятелно представление в Народния театър беше с него. И понеже Атанас е сложен човек, такъв темерут, а пък аз винаги съм си пал по темерутите, но когато съм вече актьор и той актьор, какво ми се прави? Най-вероятно и аз съм се държал така и общо с него никаква комуникация 20 години. После пак се видяхме в едно представление заедно. После пък изведнъж той ми призна, че ме харесва като актьор, който за мен беше някакъв тотален шок. Той ме покани дори да игра, защото и режисьор стана. И аз приех, обаче пък в един даден момент нещо трябваше да снимам някакъв сериал и отказах. Му отказах и викам, той абсолютно ме зачеркна за цял живот. И когато аз започнах да снимам, ей, той Атанас не мисли от главата. Просто много исках да го снимам, но лицето му е, викам, леле, това лице, това е брутално. И с всяка година той става все по-готин, по-готин за снимки. И от една година аз седам освобода, разпитвам хора около него, бе, той ще съгласи ли, не знам си какво, супер. Обаче измислих нещо много, което исках да реализирам с него. Намерих място, ходих с колата, викам си, ай, Саше му звън, не, Саше му звън и не му звъна. Обаче вече в един даден момент не издържах и му звъннах. И викам, бе, Наско, ти знаеш, че аз тук снимам. Е, как да не знам? Викам, може ли да... И той съгласи. И ние за 2 часа с този човек се опознахме толкова, колкото за 20 години не сме, действително. И сега си имам някакъв в главата някакъв огромен мащабен проект, който искам да реализирам с него. Той ми се нави и в момента вълнението е брутално. Плюс това са малко лаладжия. И с този кадър, защото аз много си го харесах, който направихме с него. Пуснах го по всички галерии, OneX, не знам, че по-дна сякъде го публикува в елитните галерии. Аз му давам сведения, викам, Наско, гледай. И той направо този човек го фърлих за една седмица в някакъв друг свят. Той вика, това за мен е най-готиното нещо. Ти ме вкара в свят, който аз не съм подозирал. А ние актьорите си мислят, така хората си мислят, че много ни е разнообразно, но не, ние зацикляме в нашата си професия. Е, нормално е. Еми, да. Тежка професия, не е. Еми, тежка професия. Той пък аз приемам на него много, защото той в момента един от професорите, които изкарват най-качествената актьория от години наред. А по да не говорим, аз пропуснах, че аз съм кандидатствал като студент в клас, в който той беше асистент на Тодор Колев. Крикора, Зарян и Атанас Атанасов бяха тримата клас мечтан, всеки искаше да влезе при тях.
И аз тогава не успях да влезе при тях в другия клас и така. И това е някаква история, която изведнъж се реализира в някакви снимки. Той супер много се вълнува. Кеф, на мен, аз ще се пръсна от кеф, че той ми се нави. И така, и ето това е една много готина житейска история, която ако не беше фотографите, най-вероятно аз ще си се надувам. Той нямаше да... Здравей, здрасти, още 40 години. Добре, т.е. при тебе фотографията определено е начин да общуваш. Много интересно, тая история показва, че някой, който ти е пред очите, едва ли не ти е близък, не си можел да общуваш, изведнъж благодарение на идеята можеш. От друга страна, родопските села, там предполагам не ги познаеш хората, т.е. отиваш да общуваш с съвършено непознати хора. Да, общуването. Аз май често точно с общуването зациклих в моя живот. Някакси там имаше сериозен проблем в начина на общуване и то най-вероятно, защото аз от много малък съм влезнал в тази професия и всичко е било, защото това е една професия много сложна. Между другото, фотографията спрямо актьорската професия ми се струва просто един рай. Развираш ли? Просто всичко е лекичко. Да, мразат си се. Да, не се харесват фотографите. Ама всичко е някакси много лайт. Развираш? В актьорското майсторство е доста хард. И аз като съм бил от дете, едва ли не от 17-18 годишен в тези среди, съм се борил още от самото начало от най-големите звезди, които се отнасяха доста брутално с мене и дори с младите, защото тогава нямаше и млади актьори в театъра. Някакси там нещо се е случило, което съм започнал да се защитавам и съм сложил някакви много сериозни защитни механизми 15-17 години. И това нещо ме откъснало от реалното общуване. И в момент, изнъж, фотографията ме кара да общувам истински и да откривам някакви добри хора, което е невероятно. Аз про допите, мен това много ме привлича. Примерно отивам там и софрата вече е готова, което аз направя толкова неудобно ми става тия хора. Някакви пататници, някакви глупости за нула време. Аз съм ходил, викам, да те снимам с агнето, ама викам, май няма да те снимам с никакво агне. Разбираш, то става някакво съвсем друго. И много се замислям за това, че ние тук в столицата, в големите градове, малко си ставаме някакви вълци. Нормално, виж, аз съм много любопитен. Стив Макъри е популярен, грамаден фотограф, много известен човек, който страшно много пътува, има страхотни неща снимани по света. Той в едно интервю разказва за неговия приятел и човек, чието думи харесва Пол Теру. Може да ти е попадала книга на Пол Теру. Той пише и романи, и пътеписи, страхотно интересни. И перефразирам почти по памет цитат от сорта: отиваш на непознато място и се държиш непознат с хората. И това е начина да можеш да видиш света и да можеш да го покажеш. Да. И ти говориш за Родопите, където предполагам в крайна сметка всеки се сеща кой е Владо Карамазов. Обаче ми се струва, че пътуваш и по света не малко. И ми е много интересно да ми кажеш как се чувства Владо, като отиде някъде, където се знае кой е, макар и при непознати хора, и на място, където не се знае кой е. Да. Аби това беше също едно от нещата, които ме изолираха тук в... Защото тази известност, хората мислят, че е нещо много хубаво, но то може би зависи какъв човек си, но изведнъж, като стана цялата тази история при много време, така да ме гледат хората не ми е много приятно. Разбираш, да отида в магазина и да си купа домати и да се снима някой с доматите из мен. И това също започна шапки, да хода в магазина точно преди да затвори. Някакви такива тотални глупости. Докато отидеш в някакви места, които не те познават, ти се чувстваш човек. И в Родопите те знаят, че аз съм Владо Карамазов, но как да кажа, ниме на живот и смърт. Да седнат сега, да умрат, че вие това. Да, любопитно име, приятно има, те хората са съвсем различни. И мен това ми харесва. Помага ми тук в Родопите, че съм Владо Карамазов, защото те хората така, като видят човек с камера и си моментално, че ще го дават по новините. И на мен сега, това го скипваме директно. Не им обяснявам, че няма да ги дадат по новините. Те вече знаят повече, че снимам, което е много готино. Някакси, то като съм популярен, то бързо се речува. Отначало, плюс това са нещо интересно около мене. И всички знаят, че снимам и това ми помага. Доверяват ми си каквото искам това, което е готино, а в чужбина пък просто е страхотно, защото там пък вече абсолютно никой не ме знае и си правя каквото си пожелая. И се чувствам действително много свободен и най-вероятно за това аз много пътувам. И тук в последните две години
Survivor са 3 месеца, беше много добре. Че пътувах, не бях пътувал заради тази пандемия, само в България и беше тегавичко, но е готино да, да се пътува и да не те знаят кой, да си анонимен, е супер, но вижте, аз не се оплаквам, аз съм си избрал, съм актьор, това е част от професията, приемам го, всичко наред, търси начини да се спасявам от цялата работа и мисля, че фотографията е десятката. Това е страхотно. Аз много не бих делил между другото професионалисти и непрофесионалисти. За мен фотографията е или я харесваш, или не. И ако я харесваш, аз също много пъти си лягам и се чудя защо не си харесвам снимките, защо не са ми хубави. Съм сигурен, че всеки в един момент, който снима, да, независимо дали за пари или не за пари, си казваме нещо, бих искал повече. Да, ми е много интересно твоя критерий. Какво прави една снимка хубава? Няма значение твое или чужда. Просто да, какво е хубавото на една снимка? Как, много... как я познаваш, че е, да, хубава? Супер, много готин въпрос, защото да, това са такива някакви тързания, които... знаеш, много съм анализирал този процес. Примерно, знаеш какво съм правил? В конкурси изкарват финалистите. Примерно 50 снимки. И от тези 50 снимки ще изберат 10. И аз съм ги журирал. Разбираш, да видя след това по какъв начин ще съвпадне моя вкус с вкуса на журито. Аз гледам кои са журито. Да видя по какъв начин те ще изберат и какво ще изберат. Доста често попадам на някакъв комерциализиране, което е нормално. Това са големи конкурси, които все пак искат да задоволят всякакъв вкус. Ами, знаеш, за мен е изключително важно е снимката да има много категоричен елемент на емоционален елемент. Емоционален смисъл, цвят или осветление или изражение или емоция на модела да бъде нещо, което ми говори като го вида, някакси да е така, да има примерно 3-4 секунди, в които да мине през мене лека завист, че не е мой кадър, да си кажа, добре, това е страхотно, как се е сетил за това нещо, добре, как го е накарал това, и да започне да изникват тези въпроси. Ако от една снимка не изникнат поне 5 въпроса, според мен, снимката просто е хубава снимка. Изникнат ли 5 въпроса, това е кадър, който ще бъде забелязан, според мен. Това е по-моему. Аз започнах да експериментирам с това. То снимката точно с Наско е точно така, в която аз казах, искам портрет, който супер да е, композицията супер, мястото, цветовете, всичко. Но какво този портрет ще го отличи от всички останали? И викам, искам да има история, която толкова да е мощна, че ти като го видиш, моменталически въпросите да започнат. И щях да се побъркам от кеф. Когато го пуснах в тези галерии, които това ми е първата стъпка да тествам снимките, One X много ми е помогнало, между другото, за развитието, защото там са ме рязали просто брутално. Страдал съм страшно много за кадри и това много ме е провокирало. И когато го пуснах там и започнаха кураторите да питат страхотна, експресив, не знам си какво, и всичките, моля ти се, кажи нещо повече за историята. Започнаха да се питат кадъра дали е поставен или е документален кадър, дали не съм фанал нещо на перфектно осветление на улицата този човек. Започнаха да си задават супер много въпроси. И аз си казах, ето това, ето, толкова бях щастлив, че Наско ми се нави, но че и това, че аз го организирах с ясна мисъл какво искам да постигна и видях реализация, че това да се постигна. Започнаха да кът въпросите на хората. И всъщност много снимаме вече по този начин. Откривам нещо, което примерно мен ме провокира и какво, според мен е какво ще провокира хората да си задават въпроси. Това от Колко Азарян, между другото. Той каза, колкото повече въпросителни има около един персонаж, толкова по-дълго време той ще бъде интересен. И заради Добре. Това аз смятам, че много сериозно пренасям някакви мои умения от актьорското майсторство в фотографията, някакви похвати, защото публиката си е публика. Дали гледа филм, дали гледа театър, дали гледа фотография, това е публика. Абсолютно, да. И за мен е, общо взето, тя функционира по един и същи начин и тя трябва да бъде провокирана с нещо. И заради това, това ми е отговор. Общо взето, една фотография е добра, когато започнат да изкачат въпроси. Ако са от 5 нагоре, супер.
Това е страхотно. Ти ме водиш веднага много интересна. Да не ти изглеждам прекалено умен или много чел. Не, бе, моля ти се, давай. Си говорим. Се сещам за цитати на хора, защото аз също като тебе търся, върта, случа, гледам, слушам и така нататък. Питър Линдберг, той вече не е между живите, но грамаден моден фотограф, модата е под друга порода. Казва, фотографа дори в модата трябва да има позиция. Абсолютно. И мене е така. Тези думи много ме бяха впечатли, когато за пръв път интервю или каквото ще да е цитат от него. Защото си казах, нали, един човек, който прави страхотно красиви снимки и в които има истории и така нататък, но всъщност те де-факто са модни снимки, модни т.е. те функционират с цел да продават нещо. Е достатъчно озрял, за да схване нуждата, не просто да штракнеш едно красиво нещо, а да имаш някаква позиция. Аз съм много любопитен, така, твоята позиция каква е? Какво опитваш да казваш и да налагаш? Въобще, нали, стремиш ли се към това, защото това, което ти ми разказваш, ти не седиш някъде за тъгъл и да чакаш просто нещо да скокне и да го снимаш. Ти работиш по въпроса, кое значи, че имаш някаква цел, имаш някаква позиция, някаква идея, някаква мисъл, послание. Да. Аби имам. Оформи се тук в последно време една генерална мисъл, която искам да проведа чрез фотографията. Смятам, че в България фотографията не се използва максимално, не се използва до край. Използва се на едно такова малко по-повърхностно ниво, тип красиви снимки. Докато фотографията, действително това, което и аз всичките тези фотографии ги следвам, защото там действително не е важно дали снимаш модна фотография или рекламна фотография или какво. Не, тази позиция ти винаги може да имаш и винаги може да прокарваш това, което ти искаш в фотографията. Смятам, много се завирам в ромски махали. Кога ли ще ме деликатна цапнат? Тема. Кога ли ще ме цапнат някой с тухла отзад? Чакам този момент. Да ти вземат чантата с апарати. Не, чантата не. Имат ми респекта, между другото. Шубегия, майче. Защо го правя? Ами, защото смятам, че фотографията има нещо много силно, доста по-силно от киното и доста по-силно от театъра и доста по-силно от всяко друго визуално изкуство. И то е, че кадър е застинал. Ти от този кадър не можеш да разбереш човека как говори, дали пелтечи, не можеш да откриеш недостатъците му като човек, не можеш да влезеш в някакво общуване. Ти виждаш това, което ти се представя и то може да бъде много силно като образ. И точно в този момент, точно този силен образ, очи, деца, започва мозъка на човек да мисли по различен начин. Примерно, тези деца от тези махали, аз не виждам никаква разлика тези деца с децата, нашите деца. Никаква разлика. Едните просто имат някакъв късмет, другите просто нямат никакъв късмет. Фотографията е такава, че тези пет циганчета, които аз бях заснел и които действително с тази снимка се случиха много сериозни неща, виждам как хората възприемат. Виждат нещо и им става мъчно. Тези деца, ако я видят на улицата, никой няма да ги забележи. Yeah. Всеки си е забърза, нека да си ходи там. Никой не му пука, но изведнъж фотографията акцентира изключително силно върху лицата на тези деца. Изведнъж започва действително ти да си задаваш въпрос, чакай, защо те са там горките, защо това така е облечено? Започва пак някакъв процес на мислене. Аз не смятам, че ние може да променим света, но можем да накараме хората да се замислят в някаква посока. Всичките снимки от Родопите, виждам какво се случва с тях. Хората са забравили, че действително има някакви елементарни човешки качества, елементарни човешки качества, да помогнеш на някой, да му дадеш да пие вода, компот. Ние тук в София, ние това сме го забравили. А то съществува. И това е елементарно. Това не е нещо, ти си прообрази живота. Тук е всичко, съседа, ще му направим ръстия. Докато има и някакво друго съществуване, което е някакси много по-просто и много по-честно. И аз натам отивам. Искам да покажа някакъв друг живот, който да направи впечатление и ако може, някой да бъде променен. Малко. Това се опитвам и в театъра да направим. В театъра съм успявал. Чувал съм такива отзиви
след представления. В момента, между другото, ги чувам много повече от снимките ми. Има нещо в кадрите, които улавям, защото аз малко аз съм драматичен човек. Аз не съм така най-забавния и най... Аз съм сложен човек със своите си закостенели предразсъдъци. И така, и ме тегли много драмат. Тегли ме, виждам какво и към, вика Жоро, вика един път. Добре, няма да направим една се смея снимка. Викам, не, забравям усмивките, не мога да ги търпа. Защото аз по едно време, 20 години, като са ме снимали, се, усмихни се, усмихни се за някаква реклама. И това с това усмихване, просто ти казвам, не мога да го търпа. Затова деца, като снимам, ако снимам изобщо деца, това са задължително някакви деца, които аз съм ги видял. И децата, абсолютно, защото са ги накрая пред телхата, пред мелхата, винаги да се усмихват и те първото става сми... и на мен първите 5 минути ми от да махнем те усмихки. Викам, слушайте, вие сте личности, това си деце, знаеш какво ме интересува, защото ме интересува. Ти си човек и искам едно време като пораснеш да се видиш като истински човек, а не да се видиш като някакво лензещо дете. Викам, това не е интересно. Еми имам много! Не, между другото аз имам налензени на сила и ревящи. Значи ревящи снимки аз мога да ви затрупам, аз на всички снимки рева, защото съм такъв дете. И всъщност имам и някакви идеи да разказвам някакви истории и ако съществуват тези идеи, много се надявам, защото е са примерно с тези изложби, какво се случва? Не искам никой да обида, наистина. Наблюдавам от 2 години изложбите в България. Еми, разбираш... Опасна посока. Не, аз съм извън това. Аз съм си актьор и си правя какво си иска. Не, въпросът е, че за мен е самото мислене, според мен трябва много по-дълбоко да се мисли и фотографът действително да се използва за много по-сериозни неща. Сега какво? Аз имам хубави снимки. Е, какво са? Да наредят 20 хубави снимки на изложба. Никакъв смисъл не виждам от това. Хората го правят не само България, между другото. Това, да, беше, не само България. Беше, беше да е лесно, но... Не виждам как... защо ти трябва да направиш изложба с 20 хубави снимки. Какво носи това? На кой какво му носи? Че си направил 20 хубави снимки. Ами добре, ама то целият свят са направили 20 хубави снимки. И отвори каквото си пожелаеш и ще намериш 1000 хубави снимки. Разбираш ли? И аз си казах, че ще направя изложба в момента, в който имам история. Толкова брутална, а на мен се е случило 2 пъти. В Виена и в Англия, в Лондон, аз съм присъствал на фотографски изложби, от които съм плакал. И си казах, аз ще направя изложба тогава, когато имам бруталната история и искам, когато хората влезнат на тази изложба, да си тръгнат разплакани. Всички! И изобщо не ме интересува. Ако аз я нямам тази история, просто няма да направя изложба. Страхотно. Ти, между другото, съчетаваш нещо феноменално. От едната страна си супер амбициозен, много премерен, така имаш план какво да пазаруваш и как да се поправиш фотографите. От другата страна супер чувствителен. Ами да, и всъщност открих, че може тази цялата чувствителност и някаква много сериозна дълбочина да се представи чрез фотография. И това може да стане. И на мен са ми действали много такива неща. Като разглеждам стари снимки, въобще фотографът има огромна сила. В момента снимам с един лентов апарат, защото ето аз съм някакъв такъв носталгик, може би. Просто лентата дава нещо, което не знам. Аз си правя някакъв кадър и може да си се разърва сам на кадър. Защото просто ми дава нещо, което за мен е безвъзвратно загубено. И в момента това нещо не може да се постигне. И си правя такива експерименти и търся и виждам, че това е възможно в момента. Възможно е да се използва фотографията за много по-сериозни неща, а не се използва. Примерно има, правим фотограф, добър фотограф, прави изложба, гледам, ето тук това с такова стъкло, което то аз се виждам себе си сам, аз не виждам. За такъв тип неща. А защото аз съм голям педант, между другото, и това е брутално при мен. Аз не знам колко е хубаво. До сега много ми е помагало и много ми е пречило, защото съм действително ужасен педант. И да видя такова стъкло, което се виждам аз и отдолу контакта, разбираш? Значи, виж, ти трябва от сега да почнеш контакти с галерии някъде по света. Ама аз съм, аз наблюдавам. Тук ще ти е трудно, между другото, тук на уредиците са милиарди.
Аз имам в момента едно такова предложение, ако се реализира, би било супер. Въпросът е, че в момента нямам тая история, за съжаление. В Англия се случва там нещо, което ще видиме докъде ще стигне, но затова бързам с някаква история, която мисля, че в момента я напипах, но дали ще мога да реализирам... Виж, ако позволиш съвет, между другото, колкото по-бавно стават нещата, толкова по-добре. Е, да. Аз преди години, така е. По-млади години, попаднах абсолютно инцидентно на представителя на Хелмут Нютън за Италия в Милано. Да. И му казах, аз много искам това да направя, това да направя и сега, понеже тали, почвам вече да порасвам време, веднага да го направя. Той ми каза, момче, най-доброто, което може да ти се случи, е да успееш колкото може по-късно. И аз бях удивен, нали, и си казвам, а той човек така на години беше, си казвам, той, нали, явно му, не му се занимава с мен, иска да ме прогони. И продължи и каза, ако успееш по-късно, ще можеш да знаеш какво искаш да правиш, как да го правиш и няма да могат да ти влияят, няма да могат да те прекарат да отидеш на някъде, на където не искаш. Ако рано се появиш някъде, тая машина ще те засмуча и ще изплюе с дъвкани изплют. И... Трябва категорично си направиш, да, какво искаш да правиш. Абсолютно, аз в началото малко така, защото бях достатъчно млад и си мислих, че трябва сега веднага да стана велик фотограф и то тук, нали, което естествено все още не се е случило, вероятно никога не се случи, но въпросът е, че с годините разбирам какво значи да не бързаш и да си дадеш време, да, нещата да отлежат, да изкристализират, понеже ти ми говориш за... Не, много е важно това, да. Желанието ти да предизвикаш силни емоции и най-малкото просто да предизвикаш емоции, това иска време. Иска време. И няма нищо лошо да си дадеш време, за да се случи. Така нещата е, така е. Естествено, да, човек бърза. Аз предполагам, че си ни приготвил някакви неща, които да ни покажеш, защото сигурен съм, че всеки е виждал стотици. Да, бе, да. И аз викам, сега какво да избирам, то всеки може си влезе и разгледа какво си пожелава. Ами, то може би било интересно, ако искаш... Ако не всичко, поне няколко неща, около които имаш какво да разкажеш, да, защото на хората ще им бъде любопитно от теб да чуят. Да, аз затова съм подбрал някакви такива снимки, които има какво да разкажа. Ми да, е това е с Жоро. Първото нещо, което започнах снимам, то е бивша барета. Въобще има много интересни истории около него и всъщност е тая история ме накара да го снимам, защото той е интересен човек. И всъщност това е така първата организирана фотосесия, в която аз намерих мястото, взех дрехи от Народния театър и въобще изменежирах цялата фотосесия и след това последваха така доста вече снимаме с него. Това най-вероятно ще отиде след 20 години, му казах, викам, не бързи, след 20 години най-вероятно ние ще натрупа някакъв материал, който ще бъде стойностен, подходящ за изложба, но още сме стигнали до този момент. Има едни снимки, които съм ги такова, които, знаеш какво правя? Гледам фотографии, които са много добри в нещо, как случа с фотошопа, какво става. И си викам, как го е направил това са то? Как го изрезал? Тия пера, тия не знам. И започвам мозъка ми, не знам как се захваща, но аз цяла седмица започвам да мисля, разбираш и какво се случва, какви тулови използвал от фотошопа, започвам някакви уроци, гледам так и изведнъж аз го произвеждам едно към едно. И дори започвам и конкурс да пишам. Викам, то Крепс, има един испанец, който го прави тук с един гарван салса от такова. Викам, той според мен вече ме мрази, защото ние се следваме, аз го пускам. И викам, повече няма да го правя, защото той си види, това е бати. Копирането гадно, едно към едно, разбираш ли? И го спрях. Но аз го един път мислех да му се обяснявам, че съм го направил просто за опит. Защото аз е така, действително. Е, тук сме мятали димки. И вие не може да си представите с тия димки. Мятаме, то тръгва на там, а ние търчиме насам. Въобще, станали сме в 4 часа за този кадър. Аз този кадър също си го бях намислил. То червен анцук. Викам, Жоре, червен анцук, откъде? Той към не знам. И се започна от бейтърс на червен анцук. Въобще, пълни глупости. И аз и сега всички казват, да, си го тази с червен анцук. Жоро, между другото, не се хареса много заради бръчките тук, обаче викам, идеален си. Че те го излежат, абсолютно. Еми не, само това. Еми ето, това е история. Абсолютно. Какво прави са то? Що е клекнал там? Ама какво нещо случило? Разбрал ли е нещо? А? Да? Къде е трупа? Къде е трупа? Убил ли е? Убили ли са някои? Еми да, ето и историята потича. Много ми е важно, да, историята. И аз се... гледайте му пръстите какви са. Да, много впечатляв. Чупени са му всички пръсти. Не, това е страшна работа.
И аз следващата. Е, това е последното нещо, което... Това... аз сега вече започвам да използвам моите приятели, актьори, какви да използвам. Ти, между другото, имаш страхотно добра възможност в тази посока, защото познаваш хората от първо лице. Да, и е лесно да кажа малко, да кажа малко, че тук последните две години, мисля, че в моята гилдия се зародя, дано никой актьор не е такова, но мисля, че има вече някакво такова да ги снимам. И започва да ми... Да, обаче аз па се дърпам и никой не сме. По-малко, виж, по-малко, по-малко, по-малко. Да, ще от такова... Това е страхотна възможност, когато си наблизо някъде и когато си познат пък в такива затворени среди, защото все пак актьорските среди няма значение, че всеки те познават и познаваш много малко хора. Да. Плюс е да си познат в такива кръгове. Дава предимство. Е, предимство дава. При всички положения, едно време обвиняваха, че аз снимам Юлиан Вергов и естествено, че снимките ми успяват. Аз кой да снимам като Юлиан Вергов е до мене, разбираш ли? Аз нищо не мога да направя по този случай. Поздрави и... на Юлиан, като се види. Добре, ще му правя. Аз действително нищо не мога да направя сега. И по едно време аз започнах да ги... Те, които ми се връзват, Юлиан, Неда, хора, които аз с Неда снимах по цял ден. И аз си тествах. Примерно, гледам оператора, нарежа някакво жестоко съждение. И аз само гледам, знам къде са контактите и пускат ни един час почив, казва, съм наговорил Неда, викам, а ето го Наско, викам, Неда, в почивката, аз съм измислил осветление, идвай, взимай някаква кръв, да ти тече кръв, не знам си какво, и викам, идвай. И Неда, абсолютно не ядем, отиваме и започвам, аз реда осветлението, защото те са оставили цялото осветление, реда цък, цък, цък и пълно време, аз започнах и така се научих много с осветлението да работя. По-скоро кинаджийското, сега наскоро с Кирето влезнахме с светкавици и глупости, ама ми е любопитно. Еми да, ето това е снимката с Наско, тоя кадър, той е брутален за снимки според мен. Бях хванал един негов портрет, го бяха направили тук един известен фотограф и е тогава си казах, не, това е човек, който аз искам да снимам. И той ми се нави човека и е така, мръзнеше в този студ. Имах голям късмет, аз някои неща мисля, че не са случайни. Той ми се нави и аз си мечтаях да завали дъжд, сняг. И отидахме там и нямаш никакъв излез за сняг. И сега аз почвам да снимам и изведнъж за 15 минути брутален сняг. И си викам, това не е случайно, ще му се не знае. Да. Имам още един кадър с Наско, който стана много готин. Ето това е нещо, което... Ето това е класически пример на това, което ти казах, че хода като някакъв ястреб. Значи този човек беше, може би на, да не кажа голямо, но на 400-500 метра в едно дере надолу. Аз карах по черен път отгоре с колата. И аз го видях, аз имам снимки, защото ме бяха снимали, трошичка. Но аз го видях, откарайки по черния път, аз видях, че този човек е мега за снимане. Фърлих колата надолу по хълма. Отидах, той си допушваше цигарата. Стой! Аз съм Вълдо Карамазов. Той човек беше същисан. И така, и сега в момента с тази снимка се случва нещо брутално, което много се кефа с Lens Culture. Това е една платформа, която за мен още не мога да покора прекалено сериозен тип фотография на съвсем друга посока, много различна от мене, но аз пък много се изнатявам и си казвам, аз искам така да снимам, аз искам да имам такива снимки. Сурови, съзнанието ми се съпротивлява, защото аз като човек педант искам всичко да ми е подредено, композиции към мъгличка, не знам си какво. Но в един даден момент аз започнах да си пречупвам съзнанието и да правя сурови файл. Сурови, да не ги обработвам толкова, да имат недъзи, не знам си какво. Защото те харесват така по-арт фотография, Lens Culture, огромна платформа. И точно когато се отчаях, на 27-ми ми звънна шефа на Lens Culture, ми писа имейл, че иска да взема тази снимка като реклама на новия им портретен конкурс. Аз викам, добре, благодаря много, това ми трябваше да продължа. И в момента, между другото, съм на финалите с снимката на Наско и с на една моя приятелка Хриси в Филипините и бях направил. Където си говорихме за драма, да се види, че и аз снимам просто цветен пейзаж. Трайбъл фотограф. Няма нищо лошо в себе. Еми, да, няма. Аз между другото тези снимки ги правя, знаете ли за какво? Защото аз, малко съм и психо, то сигурно се вижда. Тези тип, ти ги знаеш, фиапските конкурси, това е,
Да, за мен те са някакво да, такова ниво, което ми е забавно. Медалчета, ох, това медалче красиво ли ми е? Не. Кое е красиво, това значи ще участвам в толкова конкурс заради медалчето. И аз вече натрупа, аз няма как ги слагам в нас те медали. И сигурно имам над, не знам, 70-80 и чакам още толкова. И също обаче много ми е любопитно, защото аз ги тествам вече, защото Шри-Ланка. Искам па да видя какъв е вкуса на Шри-Ланка. И сведнъж, аз много бързо разбирам какъв е вкуса на Шри-Ланка и че там аз изобщо не мога да се пласирам, като видя какви фотошоп изцепки има и не знам си какво, но така също си сверявам много сериозно часовника с тези фиапски конкурси. И изведнъж оказа, че аз имам толкова много награди и не знам си какво, че изведнъж аз взех някакви нива в трите най-големи асоциации, взех първите, примерно, три нива, които хората ги правят за 10 години, аз ги взех за една година. И оттам също си сверявам много сериозно часовника и те снимки са ми за Шри-Ланка, за Мри-Ланка. А тази баба умря, тя не искаше да снимам, страшна история има. Значи тази снимка ми е толкова любима, е точно заради тази баба. Защото аз влезнах в една изоставена махала в Родопите и това беше тъмън влезнах, едвам стигнах, дори не знам къде е. Ако ме пита в момента къде е, не че го крия фотографско място, да действително не знам къде е. И тази баба просто се появи, дран един кадър и тя моментално се скри. И аз отивам оттам, да, и тя си беше свалила това, тя е мюсюлманка, и като започна, моля ти с неместни, моля ти с неместни, аз съм дъщеря на ходжа, като син те моля, неместни ми, неместни ми, не. А тя беше седнала на един хълм, братче, цялата Родопа около не. Викам, това ще стане брутална снимка. Обаче, викам, не, няма да снимам и това е само, помоли ме жената, аз съм някакъв тука. За какво ми е тази снимка? Аз няма да снимам. Имах там разни круасани, глупости, тя много се зарадва, говорихме си много, загубила синовете. И се оказа, че това е последната снимка на тази жена. И след това, като си прегледах материала, тази снимка беше много зле. Аз просто дигнах апарата с много тъмна, не знам какво. Обаче аз си хмаше да направя тази снимка. И я направих. И изведнъж тя пуснаха някъде, видяли са нейни роднини, свързаха се с мене, че това е последна снимка и ми я дадох на хората и си викам, гледай какво нещо е фотографията. Еми да, нещо запаметява, нещо. Тя не искаше жената, но аз след това не съм я снимал. Тук не съм знал все още, че тя не иска да я снимам. И съм я заснял дори без забратка, което за нея е... Зле, имам две такива снимки, двете съм ги сложил на хора, които са починали, които е така, всичко е било някакви много случайно. И това също ми дава сметка да разбера, че фотографията си е нещо много стойностно. Ти си страхотен разказвач, времето лети шеметно бързо, ние не знам, трябва да, още два дена. Да. Виж, аз съм сигурен, че много хора, които са в позиция подобна на твоята, т.е. снимат, опитват, правят всичко възможно за да направят, фотографията, бидейки, как да кажа, изкуство, което е в голяма степен зависимо от техниката. Любопитен съм ти като техника, как работиш на филм, дигитално, с какво снимаш? Не е нужно да говорим за марки и да, за неща. Ама не, няма проблеми за марките. Просто не става дума да се рекламира нещо. Да, става да, дума естествено. За това, че много хора, съм сигурен, си казват, сега ако си купа Nikon, Canon, Sony, не знам си какво си с такъв, унакъв и такъв обектив и такава чанта, да, ако вземе този обектив и готово край, ето ще ги правя така снимките и върха. Не. Въпросът е да се стигне до този момент, в който вече ти трябва по-добра техника. До този момент може да се снима с всичко и това е абсолютно 100% така. Въпрос е на идея и до това какво искаш да кажеш с фотографията, не просто штракане. В момента в България виждам, че доста често хората се литват по... да ходим да снимат българчишките скали. Разбираш ли, е добре, ма... Дори в Норвегия, като бях и просто се снима едно и също нещо. А мен ме е срам, казвам ти, да снимам къщичките от моста. Опашка. Ами не, няма да ги снимам къщичките. През това време, когато всички се редяха на опашка, снимат къщичките на моста, аз отивах и запознах с един човек, който е най-стария рибар в Лофотен, в този... И това са ми... Той ме въведе в живота му, показа ми къщата му, показа ми аз влезах в лодката му. Какви ли не неща случиха за времето, в което те се реяха за тези къщички, които просто са 1 милиард. И мен ме, наистина ме е срам, аз имам все пак някакво самочувствие. И сега, аз нямам въображение ли, че трябва да снимам тези къщички. И всъщност, ето това нещо, което да се минава...
това трябва да се избегне категорично. Да си поставиш по-сериозни граници в фотографията. Да, това съм мъжкистички. Аз това съм го сложил точно и заради това и много хубаво, че виж точно. Аз точно, ето това нещо, ако се срещу хиляди пъти и аз след това ми е единствена такава масовка къщичка, но просто времето беше уникално и колкото съм гледал с такова време, тази къщичка няма. Директно съм, защото аз знам как се казва място, съм ровил, е такава па снимка няма. Сега може да е по-лоша, по-добра, но просто няма. И заради това. Но ето и аз по масовката по някой път залитам. Та всъщност техниката не е от значение. В един вече етап, в който аз стигнах там до хаслблатите и до лайките, видях, че ми трябва вече по-сериозна техника. Защото на много високото ниво в големите конкурси качеството вече има значение. И то не, те не го оценяват, но някакси снимката, самия кадър има нещо повече от тази конвенционалната техника. И тогава прибягнах до снимам сега с една среден формат Mamiya 7.2. Мечтах си за този апарат. Той струва много пари, не мога да се намери. Пълен цирк беше с това. То си беше едно цяло приключение да се здобия с този апарат. Павката беше фанал един, Mamiya 7. Не знам, някаква пак невероятна история, как Павката се беше здобил с тази Mamiya. Взехме една лента и на едни снимки направихме три кадъра, извадихме ги и аз дихам, Павка, какви ще тези цветове, бе? Ти луд ли си? Това ние сме го пипали. Вистият цветове, това е невероятно. И оттам вече аз бях сигурен, че тази Mamiya. В момента се мъча като свиня с тиква с нея, но свикнах и много, но понеже тя изисква време. Да, абсолютно. И не е просто дай тук да се снимаме. И много ми е гадно понякога да ги харам хората да... Са, стой, не мърдай! Стой, не, стой, не мърдай! Са, ще снимам, след една секунда снимам. И цялото това нещо си отнема бая време. Окото ми се измаря по едно време. На четири ленти вече виждам, че окото ми виждам фокус ли е сега, не е ли фокус. Но това си е някакво преживяване и всъщност то също ме развива много сериозно. В главата ми започва да работи механизма. Абе защо аз да штракам 1 милион кадъра, че какво това като е дигитален? Дай тук да на самоснимач. Това започна да ми дава представа, че защо ти просто да снимаш? Направи го, измисли го и заснеми толкова колкото трябва, а не да направим някакви количества. И с лайките минах, да няма то това е нещо, което един фотограф стигне ли до нивото да усети лайката как снима, кой каквото ще ми говори, правил съм си експерименти, сравнявал съм лайката файл, суров файл с друг апарат, човек с невъоръжено око вижда и който абсолютно не е фотограф, вижда разликата. И там чисто като обработка много са сериозни параметрите, в които можеш да пипаш, които можеш да се намесваш и въобще е много-много сериозно нещо. И в момента аз много често, много снимам с... Ето това е лайк. Аз харесвам много лайка. Мене няма нужда да ме убеждаваш, ще срещнеш голямо неудобрение, защото това е снобска марка. Да, обаче не е така. Не е така. Това е трудно да се обясни, но всеки за себе си в някакъв момент стига до някъде. Аз съм готов с най-големия скептик, който му обвинява за първенющина или какво е, да седнем и просто, те просто не са се докосвали по начин, по който може да се докосваш, наистина да снимаш. Аз директно моята завирах в кава, в поли, просто жал ми е, но изведнъж аз като виждам възможностите, като виждам какво се случва, спира да ми е жал и се започва да се снима много сериозно, да. И за студио въобще качеството е брутално и никой няма какво да се говори. Не случайно, спор, не случайно. И тези пари, и цялото това нещо около лайк. Аз там влезнах в тази сайта на лайка и много там започнах да драпам с сериозни темпове. Забелязаха ме редакторите. Сега дори ми взех един кадър, ще го публикуват в тяхното списание LFI. И много се кефа, защото там също е много сериозно качеството и фотографията, която те харесват. Те там много паса да няма много намеси фотошоп, за да се видят реалните цвета на лайките. Аз лекичко пипам и те вече не усещат. Вече знам каква е границата, докъде да пипна, за да не усетат. И вече там имам такива лайка, мастършот много в техния сайт, публикации, което е супер. И така, но когато си прохождаш,
и с телефон снимай. Никакъв проблем няма. Аз това ще да те питам. Ти предполагам снимаш телефон без много да ти мигва окото. Аби да ти кажа честно, снимам, защото по някой път са ми се случвали невероятни неща, чисто ситуационни. Дори тук сега станах лице на един нов телефон, но ситуационни, примерно излизам, нещо си прецака кръста в Марокко ли беше, и си казах, добре, днеска ще излезна само ето с това обективче. И изобщо не ме интересува. Ще да изпусна най-яките неща. Излизам с тази 35-ца и изобщо ме вълнува. И естествено аз излезнах и видях най-бруталното време на океана. Ста 35-ца, какво правим са? То нищо не може. Нищо не може да снима. И там тази джамия с множество. Аз съм виждал тази снимка много добра. Да, и всъщност аз тази 35-ца, аз не може, аз я фащам толкова, разбих. И към са, какво правя? Дам телефона, брутално, точно, всичко се хваща. И започнах да снимам с телефона. И с тази снимка я вкараха в албума на Хипа за миналата година, което беше арабелите да стигнат до финалите в топ 5 с тази снимка, и то в такава секция мобилна фотография, и беше брутално. И си казах, ето, то въпросът е, абе не е въпросът чак с какво снимаш, наистина там до някакво ниво може снимаш с всичко и хора да не се притесняват. Много често мен ме питат, да си взема ли Канон, не знам си какво ли. Хора, изобщо не знам, разбирате ли, грам не ме, не знам, не мога да ви кажа. Аз снимам с това, с това и с това, оттам насетне. Аз имам и Fuji, и с Canon, аз с всичко. Това е като с моторите. Не мога да се сдобува с една каска. Аз имам 8. За какво сме ти 8? Никой не знае. Аз имам 8 каски. На всичките марки. Да разгледам това как е. Имаш избор. Еми, да, избор. И това ме поставя като някакъв, аз съм такъв топ потребител, което ето, примерно, много се бие с хората от родопите и всеки път много си мисля за това. Викам, гледай го този човек са. Той също не знае какво. Дреме. За каска, за маска, за мотор, за два, за три. Но аз съм малко, да, така крайности. Мен ми се струва, че фотографията ти който помага да израстваш духовно. Да, знаеш, много, знаеш ли кое е много странното, че в моите среди изведнъж те ме... Не, това е много смешно. Защото аз по някакъв... Аз съм си аз. И съм си бил винаги такъв. И знаеш те, с фотографията разбрах, че аз съм... стойностен човек. Това е прекрасно, какво? Да, усещам го, разбираш, усещам го. Обаче аз винаги съм бил такъв. Това, че тази професия ни е направила някакви вълци и така, аз какво съм виновен? Всички сме такива. Аз това харесвам. И това за мен е също много ценна фотография, защото действително хората се си мисля, че съм надут и знаеш, като видят някакъв портрет от родопите, си казват, то човек, какво прави там? Значи той се вълнува от това, той не може ти е там просто е така да бие път. Значи той това го вълнува. Да, мен това ме вълнува. Мен ме вълнува обикновения живот, обикновените хора и стойностните неща в този живот. И всъщност аз успявам да го покажа по много автентичен начин чрез фотографията. И затова казвам, че при мен фотографията не е просто нещо са той стана се занимава. Не, той е някакси много нещо преливащо и съдбовно в живота ми. И заради това аз му отделя много сериозно внимание и за мен е много важно. Вадо, страхотно. Значи аз, за жалост, напредваме с времето. Добре, много, да, да не ги отекчим хората. Не вярвам ти да ги отекчиш. Поне мене не ме отекчаваш. Аз съм много щастлив, защото с тази нова поредица, която почваме, такъв вдъхновяващ пример, какъвто си ти, защото мене, как да кажа, това ми носи голямо вдъхновение, когато видя, че някой е запален, че е мотивиран и че търси и че знае какво иска. Защото мен ми се струва, че това е ключов въпрос въобще в живота. И да не говорим при тебе микса между това да бъдеш в фокуса на камерите, ако мога да го кажа в най-широкия смисъл. Вече не мога да понасям да ме снимат. Знам що. Виж, някой път може да направим някакво снимане с тебе, аз да те снимам, ти мене не знам дали ще искаш. Ама така, не, не искам. Въпрос е така малко, като ми кажат, трябва да направим фотосесия и сега ми се случиха някакво фотосесия. Ето не е смешно, твоята да професия ами, да, такава. Ами да, то не е смешно, но толкова някакси си измениха нещата, че преди съм го правил е така, просто отивам и снимам, дори само малко с коминка ми става, разбираш ли? Защото дори не знам защо. Защо трамен да ме снимат, разбираш? Ами ти си звездата. И аз знаеш какво правя? Аз в момента се самоснимам, защото аз не искам са много паза правата на хората, постоянно някакви интервюта и си правя сам фотосесия, едно дистанционно. Голяма нелепица, искам това да го заснимаш, направя някой мейкинг. Това е страхотно, бих се радвал да го видя как се. Че
ще избия там всички смешки в YouTube и не знам какво. Защото това е брутално смешно, наистина, да се самоснимам. Защото аз изпадам в някаква истерия. Дай сега тук всеки кадров, сега тук правя си от мен. не, пълна е абоница, да. Да, страхотно, наистина, аз съм доволен, щастлив и от това, което чух, защото смятам хората, които гледат това, също както ти и аз, които дърдорим в момента, ти повече от мене, общото е любовта към фотографията, страстта, каквото щеш, което е свързано с това и аз съм ти много благодарен, че ни отдели цялото това време. Е, глупости, аз нали не, нали не прекъснах, много, защото аз ходя и плямпам и да, добре, супер. Страхотно да, но... вдъхновяващо според мен, не знам ако имаш последни думи към... Е, не, няма, ние може да си говорим 6 часа, няма какво, нека хората да се опитват да творят в живота и да се занимават с нещата, които ги вълнува и така ще имат действително много по-хубав живот. Защото всеки, независимо каква професия, зацикля в нея и когато по някакъв начин намериш нещо, което да се изразяваш, е страхотно. И фотографът е едно много приятно нещо. Не ти трябва да учиш, не ти трябва да минаваш академии по 5 години, не знам. Просто всеки може да твори. Много ти благодаря, Владо. Благодаря на всички вас, които ни гледахте. За нас беше грамадно удоволствие да си поговорим. Надявам се и за вас. Очаквайте ни скоро, защото имаме предвид още интересни гости. Лека нощ!